И здравейте, това ще съм аз, Фрешман. Докато пусна играта, ще стопираме. И ще играем сега тази игричка на Слендерман. И здравейте. Ние сега ще продължим това клипче. Значи се сълее тук при мене, но не иска да го казвам. Все едно, той няма да се обажда и той ще все пак да го паса. И сега ще започнем тази игричка. Да. Това е на трето ниво, не ми се почва от начало, съжалявам, но от начало вече е сутрин. Супер. Още по-хубаво. На първо ниво е вечер. Вие не знаете, веднага ми излиза. Човек, той не млъква ли постоянно плаче? И как сутрин не му е такова? Не. Ето го. Майко! Не! Ето го. Видяхте кой сега Ендерман, не се плашете. Добре. Значи... Но е яко, бе. Яката игра, бе. Аз стига, бе! Мама му стара. Значи... Сега видяхме, че слезем там е Слендерман. Вече разбрах и зато е имало някакъв портал и там дете седи. Ама искам пак да ми излезе скапаната врата. Аз бих секунда. Играем страшна игра. Майко! Да завикате ние. Тук има нещо. Да, бръска нас. Това е детето. Майко! Ти много ме изплашва и баш. Абе хората е детето, как да го взема сега? Вижте какво се вижда. Как да го взема сега? Добре, ще го приема като безсмислено. Това ще да са разделени на части. Ти дрели френдък. Ето как го намерихме това, нали? Ето, значи намерихме. Той е вътре. Значи сега влезем вътре. Не е така. Кажи ми, че не е така. Не! Рена! Казваш ли ми, че е така хълбина? И сега пак така се върнахме от наглостта на Слендерман, както е нагъл. Дето е толкова нагъл, да ни се появява в къщите. Не влизайте отстрани, където е нужно и така се появява, той отстрани не влиза. В къщите, не? Няма. Той има води вътре сега, иска да ме заведе до Слендерман. Преди как ми го бях видял? Страшно е хора. Той ми казва нещо, Слендерман ми казва. Да бе, слушай, че хубаво. Слендерман ми казва. Дядо ще има. Това е дядо ми. Не знаеш. Той ми показва, ти вече разбрах, че той Слендерман.
Където идете ли? Добре. Аз трябва да намаля звуците, но той си е страшна игра, тъй трябва да съм издръжлив като моя пич. No thanks. Абонирайте се за него. No thanks, най-великия геймър на света. Напротив. Shadowhex е. Shadowhex само псува. Ама и Shadowhex е як. Shadowhex, ако ме чуваш, не ме обиждай. Това си е съвсем нормално секси. Любим геймър, така да кажем. YouTube. А да те стресна. Там ще има нещо, що ми изкача. Да преминаваме. Не искам да се връщам тук. Загубих се в мъглата. Сам не ми казвай, че е тук отзаде в тези огради. Гадното е, че не мога да се обърна надолу. Да гледам на другите страни. То е жестоко и много гадно. И влизам навънка. Майко, той ми беше отвънка. Майко, той видя го. Майко, отвънка портите беше той изходале. Майко. Не мога да се обръщам надолу да не го гледам. Що така? Ще гледам само стената да не мога да се спра. Много противно и гадно е направено. Ето го детето, пак го намирам. Значи, ето показваме tu, ама пак. Не мога да те чуя, я пак не повторя. Майко, извинете, ще намаля звуците, защото ме е страх.